Така, уважаеми зрители, на мен ми е много приятно да ви представя нашата гостенка. Това е Милена Иванова, която ще представи своята стихосбирка, озаглавена Ванилено небе. Така, много ми е приятно. Добро утро и добре дошла при нас. На всички зрители също. Иска ми се, преди да започнем да говорим за самата книга и въобще за поезията и за това, защо така решаваш да пишеш, от кога пишеш стихове. Нека да прочетем с едно стихотворение да започнем. Има ли някое стихотворение в тази стихосбирка, което така най-силно си го обичаш или не знам и аз? Да, едното от стихчетата е посветено на моя много близка приятелка, която всъщност стана и рецензент на книгата, Свилена Врангова. Тя работи в една известна медия и е човек, който винаги ме провокирал да търся себе си, да бъда себе си, да бъда неудобна, различна, независимо с каква цена, но това ни прави по-уникални и тя ми е човек, който най-много ме е подкрепил. Добре, нека да чуем сега това стихотворение. Как искам да прегърна себе си и раните ми да изчезнат, да се изтрият всички белези, терзанията безполезни, горчилката с години сбирана, да изтече до край, безпаметно. Какво, че все съм неразбирана, сърцето ми, че не е каменно, душата ми, че не е вързана, а стрелната е в неизвестното. С други пътища съм свързана, не ме интересува лесното. Не следвам дирята изтъркана, от тръните боли, но свиквам. Какво, че ви изглеждам сбъркана и присмехът ви предизвиквам? Не мога сдържано престорена да бъда, за да се харесам. В небето пуснала съм корени. Не ме разпитвайте къде съм. Чудесно! След като вече чухме това стихотворение, аз искам да прочета тук една рецензия, която е написана за Милена от колежката Донка Христова във вестник Черно море. Откровенията на младата авторка Милена Иванова са за дързостта, усмивката, пътя, за тръпката да се вълнуваш за някого, за дългото визиране и за нетърпеливото препускане. Милена признава, че пише под въздействието на негативни емоции, от които са се раждали най-оптимистичните стихове. Така, много хубаво написано. Добре, Милена, всъщност колко време вече пишеш стихове? Поне така, доколкото са ми разказвали, от първото стихче е било някакво детско на около 2 години, когато съм проговорила. От там нататък по-скоро всичко е било поетични опити. Аз все още не се изживявам като някакъв творец. По-скоро това са някакви нахвърлени мисли. Понякога ни се иска мислите ни да бъдат добродушни и послушни, но те напират, скачат една през друга, неудобни, неогледни, които ни са жадни да те събудят от тая летаргична дремливост. И самите мисли кълват истини от дланите на живота и ни поднасят своята мъдрост по някакъв начин, защото много от хората просто регистрират живота, отразяват го, а не го живеят. А на мен ми се иска да го усетя през моите сетива и светоусещане и да го пресъздам на околните. Това всъщност е някаква вътрешна потребност, отколкото самите творци много трудно да говорят за творбите си, за това, което се случва. Някои се пишат изключително трудно, просто са буквално нахвърлени мисли, други си текват просто по кръвта и ръката си изпитва една тръпка, която сядаш и написваш всичко на един дъх. При мен е интересното, че обикновено не зная за какво ще пиша. Сядам, написвам цялото стихотворение прямо за 2-3-5 минути, колкото е чисто техническото време за написването. След което самото стихотворение го знам наизуст, но не зная за какво е написано. След това си го издекламирам, за да разбера какво се е създало. И така, посещавала съм поетична школа при Бой с ръководител Венета Бондева. Бог да я прости. Тя беше изключителна личност, която много ме надъха и ми помогна да вярвам в това, което съм. И разви допълнително моето увлечение по поезията, по литературата. Общо взето това така проначално за твоята поезия. Кога пишеш стихове? Ето тук в тази рецензия пише, че пишеш под въздействието на негативни емоции. Само тогава ли пишеш? Да.
често се случва живота ни да е доста повратен. Аз и на самата презентация на книгата така се опитах да говоря за тези неща, защото много от хората или забравят да си пожелават приятните неща и да ги отразяват, или просто ги казват без да влагат тази емоция, която е необходима. И не се говори, регистрират се негативни новини, говори се за проблемите, но всички се опитваме да си слагаме някаква маска. Вечер, когато станем сами със себе си, човек си прави една равносметка и вижда колко много неща е пропуснал в ежедневието си. Няма смисъл да крием тези негативни емоции, просто трябва да ги излеем по някакъв начин и да потърсим някакъв изход от тях. Добре. Ванилено небе, всъщност, самото стихче е продиктовано точно от подобни емоции. Добре, нека тогава да чуем това стихотворение. Ето аз си ще покажа и самата книга, обложката на книгата. Между другото, така много едно интересно решение за обложката на книгата. И защо, между другото, реши да бъде книгата озаглавена точно с това стихотворение? Идеята е на мой колега, който е едно талантливо момче. Той ми помогна с оформлението на корицата. Първоначално не бях ентусиазирана да бъде по този начин озаглавена, но в последствие всъщност ме вдъхнови да напиша това стихотворение, тъй като, доколкото ми беше пресъздадено, легендата е, че според картина на Моне, която дори не е озаглавена по този начин, но това е идеята. Когато има такова небе над нас, нищо лошо не може да ни се случи, което и пожелавам на всеки. Всеки има нужда от някаква закрила, дали ще бъде някаква свръхсетивна сила, дали ще бъде това любовта, дали ще бъде надеждата, тласъка към някаква духовност. Добре. Той всъщност символизира точно този стремеж на духа. Хората казват, че любовта е битката между нуждата на душата да бъде превързана към някой и нуждата на духа от свобода. И в тази борба се раждат ето такива стихове. Добре, да чуем. До тук животът ми не бе какъвто съм мечтала и твърде много ми отне, а всичко бях му дала. Да полетя за миг поне, аз пожелах, обаче той женските ми рамене огъна от задачи. Очаквах звездни върхове, с хъст да покорявам, проклеме той на колене света да наблюдавам. Без грижи и без страхове надявах се да бъда, дари ме с двама синове, най-мъдрата присъда. В двубоят между да и не да оцелея исках, но любовта с лица е две, сигурността и риска. Като в картина на Моне отчаяно се молех едно ванилено небе над нас да се разтвори, горчилката да събере в мистичните си длани, а ладовяха ветрове, градушки, нежелани. И все пак има чудеса, от тях сме сътворени, онези тайни небеса в душите ни вселени. И Господ ще ни отведе в безкрайните предели, и с пух от ангелски криле легло ще ни постели. Чудесно. Колко стихотворения влизат в тази стихосбирка? 77, това е като препратка към годината, в която съм родена, и с тях е един подарък на всички мои набори, като съм много щастлива, че самата презентация съвпадна с изложбата на мой близък човек. Това е Велин Петков. Това е изключително талантлив фотограф, който е и автор на самата снимка. Снимката е правена изключително импровизирана след една негова курсова работа. Той просто каза изтри грима и бяха едни бързи фотоси, но мисля, че се получи успешно. Изложбата, която представи в галерия Навил Арт, е доста впечатляваща, талантлива, детайлна, така изпипана. Смятам, че му предстои огромен успех и съм много щастлива, че нещата намериха допирни точки. Аз принципно обичам толкова силно фотографията, музиката и киното, примерно, защото те се докосват до мига, фокусират върху привидно незабележими, но важни неща и пренасочват към моментните емоции и мисли. Как се променяме, как се променя света, но и какво остава и какво оставаме след себе си. Как едни живеят заради обстоятелствата, други въпреки тях. И самото изкуство, то си е много индивидуално, трудно е за възприемане от масовия
от хората. Всеки трябва да го усети, трябва да намери себе си. Затова бях много щастлива, когато след презентацията на книгата дойдоха млади хора, които не познавах и така дори насълзени казаха: това е моето стихотворение, това са моите мисли, което е изключително приятно. И им благодаря, че ги има, защото те ни показват, че културата не е вече абстрактно понятие, че продължава да се развива и по този повод искам да поздравя всички с предстоящия празник на народните будители и надявам се по-често от медиите да отразяват подобни позитивни, обогатяващи духа и настроението ни събития. Добре, защо точно тези 77 стихотворения? По какъв начин ги подбираше за твоята книга? Все пак това е първата ти стихосбирка, това е първото нещо, което показваш, първата ти книга, в която показваш твоите стихотворения, така наяве, повече стихотворения на едно място. Беше трудно, наистина, признавам се, с подбора, тъй като те са няколко стотин като бройка и голяма част от тях не са довършени, други пък ги прецизирам още допълнително, защото обикновено авторите са доста самокритични към творчеството си. И в момента, в който реших, че ще бъде това, в следващия момент казват, реших, че не са подходящи, не са достатъчно добри. Избирани са, може би, около няколко месеца, защото самите стихотворения са писани от последните 10 на 15 години. Някои звучат все още наивно, с един детски повик, с едно желание за откъсване от тези рамки. От друга страна, мъдростта на годините по някакъв начин рефлектира върху самия начин на писане и върху темите, които се отразяват. Принципно, любовта е тази движеща сила, която ме насочва към всичко и осмисля нещата, които правя. Добре. В самата книга, освен на корицата, виждам, че в нея има фотографии. Фотографиите са мои. Аз съм си ги... Казвам на нашите зрители. Това са снимки, които аз съм си правила, тъй като имам, както ви казах, афинитет към това изкуство. Надявам се след време да мога и професионално да се развия в подобна насока. И следващото събитие, което смятам да осъществя, това е също една фотографска изложба моя с любителски снимки, но тя ще бъде доста концептуална, така че няма да разкривам все още за какво става въпрос. Добре, ще чакаме тогава и това събитие. Добре, в края на предаването ми се иска да завършим с още едно стихотворение, но преди това да ни помогнете да изберем един от нашите зрители, на когото ще дадем награда. Билети за кинопрожекция по избор в фестивален и конгресен център. Попитахме коя българска група е автор на песента "Вълшебен цвят". Разбира се, става дума за Щурците. Групата е създадена през 1967 година. Името е избрано след конкурс в радиопредаване. Фронтмен на групата е Кирил Маричков. Той е роден точно на днешния ден преди 64 години. Най-големите си успехи като музикант и изпълнител Кирил Маричков постига именно с Щурците. Списъка на създадените от Кирил Маричков песни са хитовете като "Рок в минало време", "Вкусът на времето", "Конникът", "Клетва", "По пътя", и Щурците е един от съставите, наред с формация Студио Балкан Тон в СБ, Сигнал и Ахат, които могат да претендират за титлата най-влиятелна българска рок-група на 20 век. Добре, и сега, Милена, ще видим на кого ще донесе късмет днес. Едно число от 1 до 16, толкова са позналите верният отговор. Нека да бъде 11. 11. Ето нашият списък, уважаеми зрители. Заедно да го видим и да видим кой стои под номер 11. Ето, посочвам, това е Стефан Костов. Той е късметлията днес. Честита награда. Стефан Костов, казвам още веднъж. И сега приключваме нашето предаване с още едно стихотворение, което е избрала Милена от нейната първа стихосбирка, която е наречена "Ванилено небе". Нека да го чуем.
Онемях от твоето мълчание, изгорях от ледно безразличие, помъдрях след дни на отчаяние, през които твоя бях и ничия. Ослепях от твоето безочие и се пренаситих от лишения. Сложих край на всички многоточия и намерих верните решения. Посивях от съветните ти приказки, подивях от кроткото ревнуване. Не е измислен, опознахте истински, само че от днес ще се редуваме. Ти самият ще жадуваш същите най-непоносими мои навици и за всяко кратичко завръщане ще отпиваш моя чест на здравици. Ще тъжиш, не съм ли тук, повярвай ми, даже след победите най-сладостни и за тебе ще е най-нормалното да обичаш всичките ми странности и ще търсиш лудостта в очите ми, тази, дето силно ненавиждаше и емоциите невъзпитани, за които често ме обиждаше. Ще ти липсват всички остроумия, изблиците щури, най-присъщите, с които острите стрелички скрити в думите, с които аз съм ти отвръщала. Онемях от твоето мълчание. Време ни е да се разприказваме. След години сляпо отрицание, с триумф над себе си, наказвам те. Много хубаво. Добре, аз отново се надявам, че ще можеш да дойдеш при нас да ни гостуваш със следващия твой проект, да ни разкажеш за него. И така, много успех с твоята първа стихосбирка. Дано да има още и още други стихосбирки, които да успееш да отпечаташ, защото не е лесна тази задача. Да, аз по този повод бих искал да поздравя Кирил Маричков, да му пожелая още дълголетно творчество, здраве, както и печелившия участник. Всъщност и по този повод за предстоящия празник на народните будители, аз също си поръчах вчера няколко книжки на един изключително талантлив писател, Стефан Кръстев. Поздравявам го и него. Надявам се да се познаем някой ден и лично и мисля, че всеки би трябвало да се подари по няколко мига на ден подобен досег до дали ще бъде литература или някакъв друг вид изкуство. Пожелавам на всички зрители удивителни пируети от екзалтирано настроение по траекторията на дните. Понякога живот наистина е сивотечен и повличащ, като някаква мътна река, но друг път е нашарен с малки чудеса и им пожелавам по-често да бъдат изпъстрени им с подобни мигове. Благодаря. Благодаря много за това участие при нас. Милена Иванова. След тези нейни думи аз ще кажа простичко. Пожелавам ви, уважаеми зрители, хубав и спокоен ден. Довиждане до утре, точно в 7:30.